Какво е това животно? Елен, разбира се, щой ми има големи рога. Той за сега кротува, но ако друга се появи, докато една кошута е наоколо, край, започва биене и караници. С нашия буен Елен ще научим буквата Е. Е като Елен. Нека да видим хубавите очи на нашата кошута. Окото й образува буквата Е. Е като Елен. Козината на Елена е с буквата Е. Е като Елен. С тези косми дебели на него му е топло. И последно рогата му образуват буквата Е. Е като Елена, разбира се. Сега разпознайте вие буквата Е.